Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще говорим за интервенции на централните банки. Но какво всъщност са интервенции на централни банки? Това е открита покупка на чуждестранна валута срещу собствената валута с цел обезценяване на собствената валута. Защо се прави това? Това се прави главно от икономики, които са експортно ориентирани, защото валутния курс влияе на износ и на вноса, оттам на брутния вътрешен продукт. Също влияе и върху други основни неща, като плащанията по задължения, които има съответната икономика. Но конкретно интервенциите се правят по-скоро, за да се повлияе на да се обезцени валутния курс и оттам да се така повлияе положително на износа, и когато има положително търговско салдо, това подкрепя износителите, ако е експортно ориентирана икономиката и влияе на брутния вътрешен продукт. Така че трябва да познаваме съответно икономиката на дадена държава, за да знаем дали е експортно ориентирана и защо би направила такава интервенция, в какъв икономически цикъл се намира, какви са лихвените нива. Обикновените интервенции се предприемат, когато иска да се повлияе поне краткосрочно върху валутния курс и когато са изчерпани възможностите за допълнително намаляване на така основния лихвен процент. Сега ще разгледаме защо точно сега е време за този урок. Ами в Швейцария знаете, че основният лихвен процент е намален, нисък, намален до минус 0,85. И в момента наблюдаваме едно поскъпване на швейцарския франк. Това е седмична графика срещу долара. През последните така, даже повече, сега ще сви още графиката, за да видите по последните така 10 години, защото дръпнем още, ще видим, че този рейндж продължава, с изключение на отвързването на франка. Цената се движи в така широки граници в странично движение. Виждаме преди това отвързване 2015 година, което беше началото на 2015, имахме рейндж, който беше малко по ниско разположен в сравнение с текущия, който имахме до сега. Бих сложил ето така, за да стане по-ясна горната граница на рейнджа около този връх, който имахме. Така и долната. Последните седмици преди така, около месец, тази граница беше пробита, цената тръгна нисходящо и се приближава до най-низките точки, които имахме за последните години. Това значи, че франка, виждате от графиката, големи червени свещи поскъпва, текущата също поскъпва бързо срещу американската валута. Това ме навежда на мисълта, че може да очакваме скоро интервенция от швейцарската централна банка, защото приближаваме нива, на които цената се почва да се покачва. Предполагам, че от банката също наблюдават тези нива и са готови за действие. Какво се състои това? Обикновено се купуват, да кажем, щатски долари или евро срещу и се продава швейцарски франк. Прави се, нали, с големи покупки, биха се отразили при тази валутна двойка като рязко покачване. Така че това, което трябва да запомним, е, че ако видим рязко, трябва да сме подготвени, ако имаме къси позиции, бързо да ги слагаме на плюс, да имаме задължително стоп, защото много рязко покачване може да е от порядъка на няколко фигури, 100-200 пипа за, да кажем, няколко минути, 5-10 минути. Това е изключително важно, да имаме стоп. Другото нещо е, че когато имаме вече една интервенция след нея, може да очакваме следващия, ако цената пак падне на тези нива. Да кажем, че цената стигне до това ниво и от тук последва рязко покачване, това обикновено може да го дадеме на такава интервенция. Ще знаем на кои нива централната банка би се намесила. След това, ако цената пак след няколко дни, седмици падне до това ниво, може да очакваме или под него, да очакваме пак интервенции. Тогава по-рисковите играчи биха се, аз лично не, защото не съм рисков, не го препоръчвам, но има рискови играчи, които биха се възползвали да търсят дълги позиции около това, такива нива на интервенция, защото ще очакват да направят бърза печалба в рамките на няколко минути.
Тоест, те ще се опитат да купят преди Централната банка. Въпросът е, че не може винаги да оцелиме точно момента, в който да купиме преди Централна банка. А пък ако цената продължава да пада с такива темпове, една такава позиция би отишла така на сериозна загуба преди да имаме намеса на Централната банка. Така че тази такава стратегия е доста рискована, но това, което трябва да направим като сериозни трейдери, е да вземем предвид, че е възможна такава интервенция. Ако имаме къси позиции, стопа да го местиме веднага на плюс. Добре е също преберем част от печалбата, когато има хубаво движение, за да може да се предпазим от подобни интервенции. Това беше днешния видеоурок. Надявам се да ви е полезен, надявам се да ви е харесал. Ако искате да научите повече за фундаменталния анализ, за анализ на паричната политика на съответните централни банки и икономиките на отделните държави, възползвайте се от нашия курс Въведение в трейдинга технически анализ, където се запознаваме с технически анализ, с фундаментален анализ, как да правиме анализ с японски свещи, графични фигури, индикатори и така нататък. Доста неща. Формираме група в момента. Цената е 339 лева. И е подходящ този курс за хора, които са от София и могат да присъстват. Виждате адреса. Благодаря ви за гледането. Пожелавам ви успешна търговия.